господин Загурчич, спечелена точка или загубени две днес срещу Пирин? Ти как го виждаш? Вие как го виждате? Еми, аз го виждам много добре. И двата отбора имаха шансове. Да, да, окей, съгласен съм. Да, имаха си положението. През първото полувреме, след това второто полувреме не се сещам нещо много. Общо взето, доволен съм от това, което футболисти направиха на терена. За съжаление, не успяхме да се отбележим и гола. Дигаме си главите и гледаме напред. Напрежение в съблекаването. При нас е постоянно напрежение. Ние сме напрегнати, нали, в момента, кога се родихме. Имате ли яснота около контузията на Емил Стоев? Нещо разтежение при удара ли стана? Нещо зад коленото, но не знаем сега в момента. Ще видим, ще разберем нали, кога влизам там в Събликаната. Тогава ще съм наясно с положението на Стоев. Днес беше без Тони Тасев, който ви е един от основните футболисти. Да, Тони Тасев ни за сигурно липсваше в този матч, али по принцип и днеска момчета, които играха в матча, изиграха много добре. Казвам им, нали, за съжаление не успяхме да се отбележим гола и това е положението.